Нещата почват още Втората световна война. И започват да търгуват с опиум и хероин. Хероина се произвежда в Банкок в фабриката за Кока-Кола, но в крайна сметка става ясно. Всичко това ФБР само си го организира, за да отчете грандиозен успех. Закона, който трябва да пази гражданите от наркотиците, трафикира наркотиците. Пропаганда на дрогите е пропагандата против дрогите. Млади момчета така пробвах хероин и не ми хареса. Колкото по-късно започнете да си правите такива експерименти, толкова по-добре за вас. А какво е всъщност нормално човешка психика? Нормалността по неизбежност е някакъв спектър. Иска ни се да изпаднем в някакво друго състояние. Желанието поне от време да промениш психическото си състояние трябва да се разглежда като нещо съвсем човешко. Опиятна епидемия, създадена от фармацевтична фирма. И в един момент всички тия хора се изплискват на улицата. Изведнъж се оказа, че в дима от вейповете има в пъти повече тежки метали. А уж беше чисто. Имаме два проблема. Единият е самия вейп, независимо какво се сложи вътре. И второто е, че се слагат психоактивни вещества, които ние не знаем ефектите им. Дрогите в тая възраст, те се намесват в процеса на развитие. Просто трябва да обясниш на децата, това е. Влияе върху мозъка, това е ситуацията. После си трошете главите както искате. Дали българските тайни, тук нашите служби някога са ги проучвали по-дълбоко тия неща? Много ми е интересно. Прави ли си 60-те години? 60-те? Да, има една дисертация за ЛСД. На една доктор Бояджиева, мисля, че се казваше. И то към Военно-медицинска академия. Как пък се към военно? Военно нещо военно. Да, общо взето тогава е имало интерес към тези неща. Измислили са как да... Да, аз доколкото разбирам, особено тайните служби и военните, нали, са ги използвали основно по някакъв начин да изманипулират и да извадят, нали, да изкопчат информация от даден човек. По-скоро са надявали, но резултатите, да кажем, че не са впечатляващи. Ето от ЛСД... Какво ли не са опитвали? Всичко са опитвали. Всичко възможно са опитвали. И екстази накрая са опитвали, нали, защото човек става откровен от него, но... Става ли реално откровен от него? Става обикновения човек. Който е обучен... Няма стане номера. Няма стане номера. Да. Там просто ги подбират по-друг тип хора. Да, тези, от които можеш да извадиш. Да извлечеш информацията, да. Те са случайни хора. Да. Това е малко като с полиграфа. Общо взето един добър социопат, той може да го лъже. Без проблем. Не без проблем, но се научава. Аз бях гледал един много луд трик. Взимат габърче. Да, в обувката. Или на пръста, нали, най-вероятно в обувката, да, и се притискат. И не знам какъв е. Имате ли представа какво всъщност се случва? Защо фокусираш се върху болката или какво става? Защото организмът ти се фокусира върху нея и сигналите, които подава, нямат нищо общо с въпросите. Тоест, започваш да внасяш силен шум в отговорите и системата просто не може да разбере какво става. Много мръснишко. Добре, ние сме пуснали, така че аз много се радвам, че отново сте в студиото да си поговорим за втори път, след предния фурор, който стана с предния разговор. И така, като си говорихме с вас по телефона за този епизод, и споменахте за една тайна база на ФБР, която е обвързана с LSD. Та ми се ще да... Тя е стара историята, обаче много хора може да не знаят за нея, така че ми се иска да направо да се хвърлим в дълбокото и да поговорим за тая база на ФБР и какво всъщност са правили т.е. тайните служби и военните да използват наркотици като LSD или с кой знае какво още друго, за да извличат. Той въпрос има много аспекти. Да. Да, въобще за военните, службите и дрогите. Значи, тази история май да преди да стигнем до нея да започнем от началото. Да. Значи, аз доста съм ровил по въпроса и
Както го обяснява един покоен вече директор на ЦРУ, когато го питат защо си общувал с наркотрафиканти, не знам си какви прочие лоши хора, и той така доста саркастично пита журналиста: вие да не искате да вербувам местния свещеник. Няма стане. Тоест трябва да се работи с лоши хора. Друг аспект е, че страшно много от специалните операции нямат по света, не говоря на кои служби, на всички служби, нямат официално финансиране. Особено в по-цивилизована страна. Сега не можеш да отидеш в Конгреса на щатите и да кажеш: вижте сега, тук имаме една сложна далавера с едни наши заложници, които едни ирански проксите са взети. Ние, за да ги измъкнем, трябва да продадем на Иран оръжие. Нали? Трябват ни пари. Да. Просто не върви. Да, някакси. Ситуацията изглежда абсолютно идиотски. Никой няма да гласува пари за това. Затова се прави една сложна схема, при която кокаин от Централна Америка отива в Съединените щати. Там се продава, с тия пари се въоръжават контрите в Никарагуа. От Чехия се купува оръжие за иранците, за да пуснат заложниците. Тя е една много сложна схема. Не. Да, в която участват семейство Буш, Бил Клинтън, който тогава е главен прокурор на Арканзас и който покрива нещата, когато се разсмърдяват. Тоест, двете партии. Двете страни. Двете страни. Добре, да, вижте колко интересно. Те и двете са политически страни. И те нямат възможността или няма как да го представят пред толкова ли? Дори президента не може пред Конгреса. Не може. Не може. Има неща, които просто официално никога няма да бъдат гласувани. И аз в крайна сметка преди 10-15 години се запознах с един човек, който е служил в черната операция на Пентагона. Кубинец, американски граждан. Какво значи черни операции? Такива са. Underground, така на английски казано. Да, които подземните се знае. Да. И го разпитах. Викам: вярно ли е всичкото това? Той се ухили и каза: всичко, което си чел, е вярно. Викам: ти да не ми кажеш сега, че си участвал в това. И той се ухили и каза: аз с шефа на контрите в Гватемала съм завършил едно училище. Как няма да участвам? Леле. Вика: да, така беше. Такива бяха времената. Нещата почват още Втора световна война, когато японците завладяват френски Индокитай и разбитите френски специални части се оттеглят в планините, където някак трябва да преживеят Втора световна война и започват да търгуват с опиум и хероин. И това нещо си продължава. През Виетнамската война ЦРУ трябва да прави някакви операции в Лаос и Камбоджа, но няма официално финансиране. И прави авиокомпания, която се казва Air America. Има филм с Мел Гибсън. Филма е по истински случаи, нали, макар да е така веселба, но наистина компанията Air America на майтап и викат Аеропиум. Защото те фактически търгуват с опиум. Хероина се произвежда в Банкок в фабриката за Кока-Кола, която вице-президента Никсън тържествено е подарил на тайландския народ, като дар от американския. И във филма това го има. И не е просто смешка, наистина е било така. Тоест, афганската война на руснаците, когато огромни количества хероин от Афганистан се трафикират от съветската армия и от службите към Западна Европа. Тоест, навсякъде от една страна службите се нуждаят от някакви такива доходи под масата, които никой не вижда. От друга страна, това си е начин да се правят пари. Под прикритието на някакви операции, войни и така нататък. Много е откачено, че уж закона, който трябва да пази гражданите от наркотиците, трафикира наркотиците. Да.
То това е... Естествено, така е най-добре, защото дори да те хванат в един момент, се измъкваш относително лесно. Сега, от тази история с кокаина, контрите и Иран, няколко души отидоха в затвора за няколко години, след което излязоха и започнаха да правят патриотични шоута по телевизията. Като национални герои. Като... Съвсем сериозно. Като там... много весели такива истории има. И да стигнем до историята с ФБР и ЛСД. Значи, на времето историята беше разчоплена в... Аз съм начал в Vice. В списанието. Тоест, действието се развия някъде примерно около 70-та година. Точно не помня. ФБР решава да направи страхотен удар. За да направи страхотен удар, хубаво е да направи някакъв страхотен заговор, който да разобличи. Какво по-добро от това сам да си направиш заговора, за да е всичко под контрол. И започват да организират най-голямата лаборатория за производство на ЛСД в тогавашния свят. В днешния може да има и по-големи нелегални, но като за целта се здобиват с изоставена шахта за междуконтинентални балистични ракети в Средния Запад. Вау, добре. И вътре се произвежда ЛСД. Тоест финансирането ушло от някаква мафия, но то е някакви фондове на ФБР. Естествено, накрая там е разкрита ужасната престъпна схема, но в крайна сметка става ясно, всичко това ФБР само си го организира, за да отчете грандиозен успех. Така че редовно се случват такива работи. И какво са целили? В смисъл, просто пари да изкарат или искат да извлекат, в смисъл да научат повече за LSD-то? Не, червена точка в досието. Разкрил се страхотна схема. Това е просто... И те повишават. Нормално. Това ми звучи тук малко различна тема, но като говоренето от... бях гледал на този президента на Израел, че има оръжия за масово унищожение, нали, в Иран. Той го говори от 1995 година. Едно и също нещо казва. И казва, нали, те примерно са една година им остава докато имат ядрено оръжие, 2 години им остава докато има оръжие. Нете някой го казва това. Буквално от 25-30 години едно и също изречението. И, нали, те от 25 години искат. И най-сетне стигнаха до достатъчно високи проценти обогатяване. Там не е само Натаняху, те от МАГАТЕ видяха, че... Не, имам предвид, че и щатите, нали, са влизали така, нали, измислят си някаква причина да отидат някъде, има там еди какво си, затова създават операции, отиват там не с Ирак беше изтровил сумата кюрди с химическо оръжие. Там химическо оръжие винаги е имало. Близки изток. Химическо оръжие. Ако говорим за оръжие за масово унищожение, химическо си имаше, и в Сирия имаше, и в Ирак имаше, и Иран имаше, и Ирано-иракската война имаше. Те нямат ли американците? И Израел? Не, за какво има? Химическото оръжие е оръжието на слабите. А кое е на силните? На силните е ядреното, защото по-сложно се прави. А по-ефективно ли е? Ядреното оръжие е ефективно, когато го имаш, но не го използваш. А когато го използваш, не трябва да го използваш. Когато го използваш в днешния свят, когато много други имат, не е ясно какво ще стане. Ето, Индия и Пакистан, двете страни имат ядрено оръжие, там много си крещят, малко стрелят, но никой не смее да ескалира много напред. Слава Богу. Добре. Аз една друга история, която ми беше попаднала покрай халюциногените, за които сме си говорили миналия път с вас. И тя беше от един израелски учен, който теоризираше за Моисей, че когато всъщност получава първо си видение от Бог, той, нали, там има някакъв горящ храст, който е било някаква акация, мисля, че, или някакъв тип халюциногенен храст. Не знам дали вие сте чували за тази история, но ми беше... Чел съм няколко версии. Едната беше, че и гъба било, другата, че не знам какво, но аз искам... не искам да изпадам в подробности какво е било. Ето няма как да знаем точно това. Защото ние няма как да знаем, но това, което ми направи огромно впечатление преди
отдавна, преди 10 години, беше един руски шумеролог. Тоест човек, който чете там асирийски, шумерски и така нататък. Се вика, те са броят на пръсти хора с такива познания по древните езици и писмености. И той цитираше историята за дървото на живота. Тоест оригинал на историята за Адам и Ева. Не, че не е било ябълка, не е било. Защото ябълки по това време в Близкия изток не е имало още изобщо. Ябълките са от Казахстан и се появяват доста по-късно другаде по света. И той разглежда оригинален шумерски текст, в който се разказва за това растение, което е забранено на всички, освен на жреците, шаманите и така нататък. И се прави един ботанически анализ и в крайна сметка стигат там хората, които са занимавали с това учене, стигат до извода, че става дума за някакъв халюциноген, от който е забранено на обикновените хора да ядат. Тоест това е нещо, което само за боговете и за тези, които си общуват с боговете. Така че едно може сме сигурни, че включително в Близки изток, не само в Сибир, в Америка, там в Африка и така нататък, шаманите са прибягвали до помощта на всякакви такива средства, да кажем, с които могат разума им може да отлети някъде другаде. Аз това съм чувал пак разкази за DMT-то, нали, има хора, дето го описват като по-реално от реалността, едва ли не. Толкова реално го усещат чувството, че им се струва по-реално от нашата реалност, в която живеем. Шуарите в Южна Америка са абсолютно убедени, че това, което виждаме в момента е някаква досадна бледа халюцинация. Това тия, за които разказахте с главите ли? Да, и единствен начин да видиш реалния свят е там да... Те мислят, не ме усетят, те шмъркаха ли го DMT? Май го шмъркаха. Или го пият. Не помня вече. Добре, ние знаем, че човешкият мозък произвежда DMT, нали така? Произвежда много малко. А знаем ли защо? Или ако... На никого не е ясно. А ако трябва да теоризирате, да дадете някаква теория? Не знам. Той много бързо се превърта. Има много кратък живот. Т.е. клетката го произвежда. Той свършва някаква работа и много бързо се разгражда. И практически няма как да видите какво става за толкова малко време. Но аз се сещам, има двама художници. Единият са английски художник, преди веки нещо е живял. Официално диагнозата му се води шизофрения, но рисунките му определено избиват на повишено производство на DMT в мозъка. Тази история ми е позната. Всеки, който познава DMT, може да каже едни котенца рисува, които постепенно стават все по-като халюцинирани на DMT. Така че може би не е било чиста шизофрения. И има в момента, надявам се още да е жив човека, художник, който има доброкачествен тумор на епифизата, която жлезата в мозъка, която произвежда DMT, и периодично му отварят главата, изгребват там безопасна част от тумора, за да свалят нещата, и той рисува. Той фактически така значителна част от живота си живее под въздействие на DMT. Не знае какво е това, предполагам, че не е толкова лесно да се живее в това състояние, но когато рисува, очевидно, че в главата му има много DMT. В интернет човек, ако породи, може да ги намери. Да. Добре, те нали описват всичките тия видения като някакъв тип халюцинация понякога, аз се чуда какво според вас какво е халюцинация?
Как бихме дефинирали? Не. В случая халюцинация е нещо, което го няма. Тоест, да не навлизаме в дълбоки философски въпроси. Нека навлезнем, защо не? Не. Няма смисъл. Смисъл там е едно блато, дет хората от хиляди години не могат да излязат от него. Но ще ви дам един пример. Един от първите експерименти, които са правени още 50-те години. Хващате хора, които са слепи по рождение. Тоест никога нищо не са виждали. И им давате ЛСД. Нищо не виждат. Ако ви харесва епизодът, ще съм ви много благодарен да натиснете subscribe бутона и камбанката. Благодаря ви. Мозъка работи с това, което преди това е складирано в него. Тоест не може да ти покаже нищо, което не си виждал? Не. Той трябва да комбинира от стари неща. Тоест хора, които са глухи по рождение, няма да имат слухови халюцинации и така нататък. Тоест, халюциноген, те събуждат това, което е в тебе. Аз съм чувал много истории, конкретно за DMT, тук мисля, че беше, за хора, нали, които виждат някакви създания, които не могат да опишат какви са, които даже понякога уж комуникират с тях. Някакви свръх стил извънземни същества, с които си говорят. Да, както искаш, може да ги наречеш. Ако си средновековен човек, ще ги наречеш ангели или демони. Значи има такива правени, да го кажем, паралелни експерименти. Някой там, да речем, Джамбатиста де ла Порта, 17 век е правил експерименти, хващала жени, набедени, че са вещици. С бабата сте ни казвали историята, разказахте. Така. Да. Бабата си халюцинира това, което съответства на времето и на културата и така нататък. Даваш абсолютно по същата рецепта за бъркано питие на съвременни хора, на съвременни млади хора. Да, доброволците за такива експерименти е ясно какъв тип млади хора са. И в техните видения има състезания с коли, мацки, цветя и така нататък. Тоест, халюциногените работят с това, което има в теб. И термина психеделици, той точно това означава. Разкриващи душата ти. Тоест, ти имаш някаква душа, те просто я вадат на показ. Вадат душата ти на показ. И има много хубав такъв лав на един норвежки учен, такъв нарколог, който каза, разберете, дрогите не могат да ви дадат много повече от това, което и без това има във вас. Те могат да разбъркат картите. С това се получават тия странни създания. Нали? Но тези странни създания са направени от това, което вече е в нас. Или каквото очакваш? Не, може и очакването е... Пак, какво очакване? Съзнателно го очакваш или нещо в теб несъзнателно го очаква? Защото тук е и проблема с бед-триповете. Нали? Човек взема с надеждата да види красиви неща, т.е. неговото волево, съзнателно очакване за едни неща, но се оказа, че подсъзнателно не е баш така. Подсъзнателно душата му очаква нещо друго и си устройва онова друго, което изобщо не е приятно, защото тя в момента е в такова състояние. Вие ми казахте за някаква история, която трябва да обсъдим за някакъв бет-трип. Да, за бет-триповете. Значи, такива истории рядко се случват, но се случват и последната е направо не знам, гадост. Някакво момче взема, не помня, Гъби май беше. Къде се намира? За къде говорим? Щатите. Беше. Помня само, че португалец. Аха. И не е ясно какво е виждал, какви демони са излезли в главата му, но в крайна сметка забива една химикалка в 2 циочни ябълки, при което стига до мозъка и в крайна сметка умира в болницата. Не могат да го оправят. Бед трип.
И роднините с това казват, че понякога е изпадал в депресия и така нататък. Ето го човека, може би искал да се оправи, да види красиви неща, но лоша преценка на състоянието му, не е имало много хора, които имат... А той сам го е направил, или? Или не се Е имало хора, но всичко е станало много неочаквано. Никой не се е занимавал с това да го пази. Т.е. да изпълнява оная функция на бавачка, втори пилот. Има много названия, нали? Да. Но това трябва да е опитен човек, който да знае как да те пази. За да не се случват такива неща. И хората, лекарите, които докладваха този случай, то е официално докладвано в научната литература, си казват, да, рядко се случват такива случаи, но се случват. Значи рядко. 1 на милион вземания, да речем, но споменаха преди няколко години, пак е имало подобен случай. Тоест, да речем, по-рядко, отколкото дори да се пребиеш, когато си пиян, но се случват и са така драматично неприятни. Да, това, което описахте... Просто е гадория. Никога не пожелавам така смърт. Аз си представям съзнанието като един тип антена. И когато, нали, човека в нормалната реалност, когато живеем, оперира на определена честота. Така си го представям то малко по-философски, не знам колко е реално доказуемо подобно нещо, но когато, примерно, да кажем, вземеш някаква субстанция, дали ще бъде DMT, гъби или каквото и да е, все едно настройваш мозъка си просто на различна честота и затова виждаш различни работи. Според мен е така и с сънуването до някъде. Ние сънуваме, пак в процеса на сънуване, пак светват други неща в мозъка и все едно пак се пренастройваме и пак се случват някакви различни неща. Сънуването е много неясно нещо. Ние знаем ли какво се случва, когато всъщност, нали, те светват някакви неврони в мозъка, примерно, както обяснихте миналия път, като вземеш DMT, ма какво точно се случва? Нали? Това е най-повърхностното, което знаем, е, че просто светват някакви неврони. Ама то няма... Как да кажеш? Какво се случва? Това се случва. Както и сънищата ни. Да. Съня е безкрайно изучен от гледна точка на производство на нови сънотворни. И безкрайно слабо изучен от гледна точка на това, за какъв дявол сънуваме. За какво е всичкото това? Да, за какво най-разумната работна хипотеза за сега, че това е някакъв, защото безкрайно много животински видове сънуват повечето спят. Точно това е някакво време, в което мозъка прави инспекция на вътрешните органи. Това е за спането, не за сънуването, нали така? За спането, но то едновременно. Той също е вътрешен орган и прави собствена инспекция. Ага. Няма как без това. Защото ние, нали, не сънуваме цяла вечер. Да. Тоест, мозъка прави инспекция и на себе си. Прави едно преподреждане на файловете. Да. На мен това ми звучи най-разумно, нали? И тогава се появяват тези странни неща в сънищата, които хем са странни, хем понякога са... много точно ти подсказват нещо. Примерно, един сън, мислил си за нещо и в един сън това нещо се появява и сънят ти казва, да, точно така, както си мислиш. И примерно след година ти там живот си продължава, ти попадаш в ситуация и си казваш, да, съня много точно. Точно това ми се случва много често и то е на такива големи периоди. Примерно нещо, което, нали, така нареченото дежавю, примерно знам, че съм го сънувал това, случва ми се наживо и само след като ми се случи, се сещам, че примерно преди 6 месеца това съм го сънувал. Иначе, докато преди да се случи случката, не усещам, че отива натам, но като се случи и веднага ми светва в мозъка, това съм го сънувал преди 6 месеца. И това е много интересно като някакво виденческо чувство, което има човек в себе си, обаче не знам как го описваме. Има ли въобще някаква теория за това нещо? Не.
То е абсолютно неразболено. За да се прави наука са нужни пари. Кой ще дава пари за такива работи? С това казах, хората дават пари за изследване на нови сънотворни, защото там може да изкараш някакви пари от похарчените пари за наука. Аха. А просто така да знаеш какво е съня или какво прави тази или онази дрога предизвиквайки странни психически състояния. За това страшно малко пари се дават. А добре, има ли някакъв случай, чел ли сте човек да вземе някаква субстанция, да заспи и да има заспал трип, докато спи да е в пътуване? Това не знам дали е възможно изобщо. Има такива ситуации, май. Дори за мухоморки съм чел такива ситуации, когато човек уж нищо не му става от самата мухоморка и решава, че... Тоест има някакви странични ефекти там. Лигави се, тъкат му сополите. Нищо интересно. Ляга да спи, след това има едни такива много странни сънища, в които лети и така нататък. Напълно е възможно да се променя сънищата. То нали затова има и някои хора казват, че има цветни сънища, има и безцветни сънища. Не знам дали когато имаш цветен сън, примерно няма по-голям скок, например, на DMT-то Не, хората са много различни. Има хора, които не могат да визуализират. Тоест не могат да си представят картинки, визуални образи. Има такива. И какво ли биха видяли пък те под един трип? Не знам. Това е много интересно. Не знам, те са... тези дни четох някъде, някой цитираше Twitter май. Такъв човек обясняваше, че той много трудно му било да повярва, че хората могат да си представят разни образи и картини в главите. Как така могат? Аз не мога. Какви са тия хора? Няма такива хора. И с това почнал да чете, нали? Установил, че да, има такива като него, но те не са толкова много. И там въпросът беше, а какво е всъщност нормална човешка психика? Ето това въпрос. След като очевидно и едните и другите са нормални. То нормалния малко... Не, има един момент, който много хора не го схващат. Нормалността по неизбежност е някакъв спектър. Сега може да спорим до прегракване колко широка може да бъде. Да и шизофрениците влизат и така нататък. Но по неизбежност е някакъв спектър. Защото самата природа, еволюцията, винаги изисква някакво достатъчно голямо разнообразие съществува. По проста причина, че ние сме някакво живо същество и поведението ни, психиката и така нататък са адаптирани към някаква среда. Тая среда утре може да се промени рязко. Значи стават някакви малко по-различни хора, за да оцеляват. Ти ако нямаш от тези хора, които тогава ще оцелеят, макар и сега да минават за леко маргинални типове, всички ще измрат. Тоест хората не могат да бъдат прекалено еднакви. Винаги вътре трябва да има някакво разнообразие. Да. Като самата природа не знае какво ще потребва. Но важното е да се поддържа някакво разнообразие. Затова ние имаме различен тип психика, да речем. Най-вулгарно, средностатистически погледнато, мъжете по-добре паркират, защото имат по-добро пространствено мислене, което им трябва да ходят на лов и да учват там еленоскопието. А жената има по-добри социални умения, защото тя трябва да работи с децата, с другите жени около пещерата и така нататък. Психиката ни не се е променила чак толкова драматично последните 10 000 години, когато сме излезли от пещерите и сега живеем в изкуствени пещери. Да.
те хората тогава са си слагали съзнанието под влиянието на някакви субстанции, още от тогава. Да. Още от времето на пещерите са се опитвали сякаш да излезнат, или може би те може да не са знаели ден, но да излезнат от реалността с някакъв тип субстанция. Значи въобще в примитивното мислене, да го кажем така, примитивното на хората там от каменната епоха, там има много реалности едновременно. Много реалности. Да. Какво визирате? Там как да го кажа? Аз четох една много интересна книга по археология. Ставаше дума за това как се правят там остриета за копия и така нататък. Това не е технология за древния човек. Ти не можеш да направиш острие за копията, ако не знаеш песента, която трябва да пееш, докато го правиш. Защото песента за нас, ние бихме казали, песента е някакво украшение към технологията. Не, песента е технологията, чрез която онова свръхестествено същество влива своята магия в острието и острието ще започне да улучва животните. Това, че той е материален обект, че е остро, да, и това е част от технологията. Но технологията на лова, тя започва от някакви свръхестествени същества, минава през някаква магия и накрая завършва в камъка и в улученото животно. Много ми е интересно колко вярвания в различни богове. Защото, нали, човешката история от началото на времето винаги е намирала в какво да вярва. Снимало е всякакви богове много преди, нали, християнството, мюсюлманството и така нататък. И интересно ми е до каква степен много от тези богове са се появили в съзнанието на хората, които са вярвали в тях чрез въздействието на някакви вещества. Със сигурност веществата имат много голямо участие, защото ако погледнем така най-примитивните народи, които са описани от науката, примерно австралийските аборигени, които са някъде на ниво палеолит, мезолит, т.е. да речем ситуацията, технологичното развитие в Европа преди 10 до 40 хиляди години. Тоест, наистина, много отдавна виждаме, че при тях имаме търговия с халюциногенни растения. Търговия? Да. На дълги разстояния, на стотици километри. А с какви халюциногени? Някакъв местен татул. Аха. Който там, където расте, хората го събират, опаковат го и примерно го заменят за някакви красиви остриета за каменни брадви, които могат да произвеждат някакви на 700-800 км от тях. Тоест тръгва си търговска експедиция. И те могат да живеят на отделни малки групи, които се трепат помежду си, но търговият с такива свещени дроги си е свещена и там ако изпееш правилната песен, ясно е, че ти си търговец и никой не те пипа. Много интересно, ето сега и като говорите за точно конкретно за Говорим търговията. за много древна епоха в развитието на човечеството. И човечеството сякаш винаги е търсило трансценденция по някакъв начин чрез вещества. Чрез каквото може. А веществата, ние миналия път си говорихме, хората просто са гледали как животните ги ядат. Потребяват и им се случват странни неща и са го пробвали. А защо я търсим според вас? Трансценденцията. Не знам, има едно много такова банален пример. Защо малките деца сядат на люлката и се люлеят, докато им се завие свят? Защото човек от време на време иска да промени психическото си състояние.
Макар и по такъв банален начин да му се завие свят. Света просто започне да изглежда различен. Защо маймуните се люлеят така, хващат някой провиснал клон и се люлеят? Очевидно има едно такова естествено желание там, след като си задоволил основните потребности от храна, безопасно място, къде живееш, там секс, деца, социално общуване. Що ходим на кино? Защо слушаме музика? Иска ни се да изпаднем в някакво друго състояние. Ако ви харесва епизодът, ще съм ви много благодарен да натиснете subscribe бутона и камбанката. Благодаря ви. И хората са пробвали всичко. Не, то може да се постигне с групови танци, там с изпадане в транс, С медитация. с медитация, която идеално се съчетава пък и с някои вещества. Така ли? Да, примерно сега има танци, които се правят под въздействие. Аха, да, това сигурно. Да, най-елементарното хората отиват на клуб, напиват се и танцуват. Тоест, трябва ти някакво вещество, което да свали някакви задръжки, за да започнеш да танцуваш иначе. Но желанието има учени, които така, че желанието поне от време да промениш психическото си състояние, трябва да се разглежда като нещо съвсем човешко. Може би още от времето, когато сме живели по дърветата. То даже не съм сигурен. Сега може би е много по-засилено от тогава заради нещата, които вие споменахте, понеже човек има горе-долу къде да живее, има какво да яде и му трябва още нещо. Нали? Да. Нямаме го това примитивно желание да трябва да ходиш да ловуваш, да пазиш постоянно семейство си от гепарди, от не знам си какво. Имаш нужда от още нещо. Нали? Човешкото е може би желанието за още. И всъщност търсиш нещо, което може да ти даде още. И в много от ситуациите е най-интересно, може би, когато е още на съзнанието. Не просто още в материалния свят, а още на нематериалното, на непознатото. Защото ти с пари можеш да си купиш всичко, обаче един човек, който просто откъсне една магическа гъба, може да получи едно усещане, което, нали, е на практика безплатно, но може за него да е толкова различно, толкова специално, че да струва много повече от парите. Така е. Просто аз си мисля, че е безсмислено да се борим с това. Това, за което трябва да се борим, хората да си създават колкото може по-малко проблеми при задоволяването на това желание. Да, като веднага ми изкача в главата примера, който миналия път дадохте с момчето, което пие алкохол, кокаин и накрая взима LSD. Нали? Тук вече просто не уважаваш наркотиците. Просто това са, аз да го кажем, както би казал, някои вещества на силата и трябва да имаш уважение към тях. Да. Предполагам, това ни кара да търсиме тази екстрема, която споменахте по-рано. Не му стига алкохола, не му стига... Всеки търси различни неща. Дали ще се качваш на Еверест? Аз сещам, на времето бях чел един много известен в миналото алпинист, който се гина накрая. Той самия казваше, това е като наркотик. И аз съзнах, казва, че това за мен е дрога. Да катера все по-опасни върхове, да изпитвам неща, които не съм изпитвал до тогава. Много е... Не, като почнем от желанието на децата да се въртят в кръки и да се люлеят в люлката, докато им се завие свят, и стигнем до хора, които буквално жертват живота си заради това да отидат някъде, независимо физически или само със съзнанието си на места, където други хора не са били. Човешко е.
Много ми е интересно какво знаете за това, дето споменахме за медитацията за малко. Дали има хора, които буквално запалват тези невронни пътечки в съзнанието си, които обсъдихме, че се случва при приемането на различна субстанция. Дали това е възможно чрез медитация или чрез някакъв тип без вещество да се достигне това чисто съзнателно? Ами, аз нямам практически никакъв опит, но мога да цитирам хора, които са занимавали с медитация. Като почнем от даоски монаси, там християнски мистици и така нататък. И някъде 70-80-те години, когато се появява екстази, MDMA, който води до едно такова състояние на сливане с света и прочие, събират една група такива хора. И казват, ай сега пробвайте това. Да кажете вие. И общо взето мнението им е, да, добро е, но ние това го правим без никаква дрога. Научили сме се. И визирате медитация, предполагам, или? Да. Повтарям, хора, които медитират в най-различни философски парадигми, по различни техники и така нататък. В крайна сметка, всяка психика е различна, всеки си е расъл в някаква култура. Да. И примерно един християнски мистик или суфи в традицията на исляма е различен от зен-буддийската медитация. Да. Но хората казват, да, много добре сте го направили на едно хапче, но ние сме се научили да го правим и без хапче. Това е много интересно. Тоест, очевидно е, че съществуват такива нефармакологични методи за постигане на подобни състояния. Тоест, може би не всички състояния, но най-малкото такива желани състояния, защото сега, примерно, MDMA, екстази, много хора не знаят, то преди да е забранено, се употребява около 10 години в психотерапията. Като помощно средство в психотерапията, което рязко да ускори процеса и така нататък. И всичко е малко така извън радара. Не се говори много за това. Те го забраняват, когато излиза за масова употреба. Тоест, когато употребата изтича от професионалните среди на психотерапевтите сред широката публика. Смятате ли, че в съвременното общество има шанс да си намерят мястото психеделиците? Ами те постепенно си намират. Сега има страни, в които са по някакъв начин е регулирана употребата. Тоест, или е декриминализирана, или има на психеделиците? Някакви... да, в Швейцария програмата... Да, за програмата знам, ама възможно ли е за употреба на просто от граждани да отидат да си купат от някъде? В Испания на практика може. Гъби. Не можеш да си купиш, но мицел от гъби. Съм виждал да се продава. Сега в момента не знам как е ситуацията. В Нидерландия май има гъби. В Щатите тук там има. Тоест, там където е вкарано в някакви законови рамки, все пак има някакви условия на кого се продава, по колко се продава и така нататък. Тоест, според вас би имало полза на масово, говориме да бъде част от, примерно от... Има полза, основната полза е, че полицията няма да се занимава с глупости. И че ще може да се направи на хората, които имат желание да го правят, че могат да получат някаква адекватна информация, за да не се усъкътят. Защото те сега така или иначе го правят. Те сега така или иначе го правят, се случват, от време на време много неприятни ситуации.
Но ми е интересно дали масова декриминализация като цяло на наркотиците, дали би повишила консумацията им, защото според мен това няма да стане много. Ами, зависи на какво. Нещата са... Говоря конкретно за халюциногените, може би. Халюциногените никога не са били масово. Те може би не са били, защото не са били толкова познати. Дори 60-70-те години, когато има много LSD, то се използва общо взето в малки дози от огромната част от хората. Тоест, да речем, ефектите не са много по-силни от тези на днешното екстази, пример. Тоест, лека промяна в възприятията, леко засилване и така нататък, но никакво отлитане в астрала и никакво общуване с духовете. Винаги малцинство хора са се интересували от толкова далечни преживявания. Какво ще стане с употребата ми? Употребата в началото сигурно леко ще скочи. За малко след това се успокои. Въобще това с репресиите, употребата, връзката е много никаква. Да. Примерно, ако човек погледне дори употребата на опиум, морфин, говоря за такива сериозни неща, създаващи зависимост, в Щатите и Британия, нали, където е най-висока около 900-та година, виждат, че тя е висока края на 19 век употребата и постепенно, когато започват да са видими и да се пише за това, че има такова нещо като зависимост, какво изпитват хората, когато са зависими там, изповедите на един ядяч на опиум, на Де Куинси, започват да излизат книги посветени на това. И употребата тръгва да спада самичка, без никакви репресивни средства. И, примерно, дори когато в Съединените щати забраняват безусловно там опиум, морфина, хероина, делегация от Англия отива в Съединените щати, поглежда и казва така в свободен превод, уния там са нормални. Смятат, че просто с една забрана, като седнеш, тормозиш хората, ще направиш нещо. И правят една система. Кой е зависим? Еди кой се, еди рецепта, отиваш в аптеката и си купуваш оттам. И никакъв черен пазар няма, защото зависимите, които са 90% от консумация, ти ги вкарваш в аптечната система, там в медицинската система всичко е регистрирано и така нататък. Може следиш нещата, да знаеш. Може следиш нещата, те си умират на 80 години от старост, защото няма мръсни игли и спринцовки, няма некачествена дрога и така. Да, зависими са. И какво като са зависими? Това е. Те постепенно си измират. И наркомана се превръща в ония дядката в квартала, който всеки ден трябва да си боцне дозата, което някак не е достоен пример за подражание на едни млади хора. Със сигурност не е. И чак до 60-те години, когато те под натиск от Съединените щати предприемат някакви такива по-крути мерки за забрана, има хора, които казват, чакат сега, ние имаме 1000 наркомана, които вече едва ходят, толкова са стари, сега какво трябва да се променяме закона? Правим реклама на дрогите ли? Ги превръщаме в нещо забранено, страшно, контракултурно, анархистично. За какво? Защото американците просто са луди и така искат. То между другото, това е много интересно, което споменавате. Може би това е една от опасностите въобще да се пипа темата с дрогите, че когато почнеш да говориш за нея, нали, все едно хората чуват за нея. И понякога това може да дигне консумацията, просто разговора за нея. Ама аз съм абсолютно убеден, че в парламента говорим, разбира се. Пропаганда на дрогите е пропагандата против дрогите. Да. Защото там такива цветисти неща се разказват с дрогите. Те са толкова сатанински, че просто си кажеш, бе, да има нещо хубаво в тази. И се получават парадоксални ситуации няколко пъти в живота ми. Съм имал ситуацията така, млади момчета, така, бе,
Я кажи нещо, тук имам един въпрос. Малко ми неудобно, ама викам, кажи. Пробвах хероин и не ми хареса. Викам, нормално. Как ще е нормално? Викам, нормално. Повечето хора не им харесва. Ама що толкова го хвалят? Не знам, викам, питай тия, които го забраняват. Те го хвалят. Те обясняват, че е страхотен и трябва да хареса на всички. Викам, на повечето хора не им харесва. Харесва на 20-25%. Викам. Ма ти вземал ли си? Викам, не, ама съм вземал там морфин, не знам си какво. Преди 2 седмици бях на упойка с фентанил. Ми правят зъбите. Не ми харесва. Викам, нормално е да не ти харесва. Те са изумени, че не им харесва. Те са изумени и смятат, че са ненормални. Викам, не бе, нормален си. На повечето хора не им харесва. Тия, на които им харесват, да, те имат риск да повторят и да стигнат до зависимост. Но викам, нещата са изследвани отдавна и в учебниците пише. Само, че кой да ги чете учебниците? Че на повечето хора не им харесват. И ги използват само по медицински показания. Аз никога не съм имал притеснение по медицински показания там да ми дадат някакъв опият против болка, нали? Но... тук е работа, че вие много добре разбирате нещата. И вие сте много наясно, нали, с различните субстанции и какви ефекти имат още повече и че няма как вие да станете зависими. Да, но ето го нещо простичко. На повечето хора хероина не им харесва, но те не го знаят. Никой не им го е казал. Обяснява им се как непременно трябва да ти хареса. Да. И стигаме до този парадокс. Нормални момчета смятат, че нещо не има наред. Колко интересно, че го споменате. Човек казва, че толкова е хубаво да взимаш някакви наркотици, че затова, нали, не трябва да го правиш. Те пробват да го правят, виждат, че не е хубаво и са очудени, че не е хубаво. Много, много е лудо това. Това е много откачено. Има един лав на един американски психиатър. Не го знам дали е жив. Той няколко книги има написани за дрогите. И той казва, проблема, вика, с дрогите и лудостта е, че да, дрогите могат да те направят луд, но това рядко се случва. Вика, по-често се случва да полудяват хората, които се борят с дрогите. Дрогите някак ги правят луди, без дори да ги употребяват. Да. Вика, хората започват да вярват в такива смахнати неща за дрогите. Аз затова се радвам, че си говорим за тия неща с вас, за да видят хората, нали, че ние изобщо не прокламираме някой да взима наркотици, а по-скоро обсъждаме нещата, как работят, как се случва, просто за да се знае за какво става въпрос. Да. Просто информативно. Да, идеята е минимален брой хора си имат проблеми, а не примерно като е взел веднъж хероин да продължава да упорства, докато не почне да му харесва. Докато почне да му харесва, значи вече е стигнал до зависимост. Да. Аз сигурно сте запознат. Знаете ли за Терънс Макена? Знам го. И брат му знам, Денис Макена. Денис Макена, аз съм слушал някои интервюта с Денис с Терънс и се ми попадат някакви много интересни неща на Терънс Макена. Какво мислите за него? Той е малко от това поколение там. 60-те, 70-те години, хипарското и прочие. Има някои здрави мисли в него, има и много фантазии. Значи проблема с цялото онова поколение е, че там факти и фикция са така забъркани. Класическия пример Карлос Кастанеда. Кастанеда ходил ли е в Мексико при някакви шамани? Може и да е ходил, може и да не е ходил. Никой не знае. Никой не знае. Но факт, че много неща е взело там. Взело от някакви йоги в Индия. Не писали по въпросите. Забъркала една каша, която в крайна сметка не е лишена от някакъв смисъл. Защото има
една такава групичка имаше на времето в интернет, когато умря Кастанеда. Те много ясно се изразиха позицията. Казаха, добре, ние знаем, че той беше фалшив гуру, че много си фантазираше, но в крайна сметка това изобщо не означава, че някои от нещата, които е казал, не са интересни и достойни да им обърнем внимание. Тоест, така да се каже, без никакъв култ към личността му. Да. Казаха, да, събрал от тук, от там, да, се е получило нещо интересно. Тоест, аз съм за един такъв много либерален поглед върху нещата. Си вземаме от тук, от там някакви интересни неща, които са казани или правени от някого. В крайна сметка, той го е правил или говорил в някакво конкретно историческо време, в някакво конкретно общество. Те там са звучали по друг начин, но ние може да си ги вземем по друг начин. Защо пък не? Да. В крайна сметка шамани в Мексико все още има. Макар и не точно такива, но Ами, смисъл, не точно такива? не точно каквито ги е описал Кастанеда. Да. Но си има, в крайна сметка, шаманските практики там с индианците в Мексико си ги има. И аз, доколкото разбрах, те напоследък дори си правят конференции шаманите, така малко да си обмяна на опит, на идеи, защото различните племена имат различни традиции. От една страна те са близки, от друга страна има някои разлики, така да се каже малко да се видят, да си пообщуват. Обмяна на опит, на идеи и прочие. Но то много... Не тръгват ли оттам много от тези практики, халюциногенни практики с шаманството, точно оттам? И като цяло от Южна Америка, по-точно. Ами да, за нас оттам тръгват, защото те тук са умрели. Тук са умрели? Имало ги е в древността, но са умрели. Защото да, разбирам ви, понеже до ден днешен ги има там, а тук ги няма и затова. И там, примерно в Мексико, в Перу, те по някакъв начин успяват да се интегрират с християнството, което докарват испанците. Или по-скоро да включат някакви елементи от християнството в местните вярвания. Той мексиканския католицизъм там с светата дева от Гвадалупе, която случайно се е явила на овчарчето, точно на олтара на храма на някаква женска астекска богиня. И така нататък. Там нещата са много тясно навързани. Деня на мъртвите с черепите безкрайните. Тоест, там християнството е малко специфично. То си е мексиканско. Мексиканско християнство. Да, то хем е християнство, хем е взело някакви местните. Както навсякъде. Да, то е със сигурност повлияно културно винаги. Много ми е интересно, споменахте, че при нас смятате, че са изчезнали и затова не са познати до ден днешен. Какво говориме? Тук тракийско време, преди тракийско време, какво... Има ли някаква информация? Има някакви гъби от неолита, такива глинени фигурки на гъби, което... Никъде по света гъбите не се изобразяват, защото стават за храна. Изобразяват се, защото стават за халюциногени. Навсякъде по света. Там, където имате статуетки или рисунки на гъби, те са като халюциноген, а не като храна. Със сигурност. Със сигурност. Тоест, може да предполагаме, че и тук е имало нещо такова. Но говорим за неолит, т.е. преди, да речем, 5-8 хиляди години, някъде тогава. С това в класическата древност все още има някъде халюциногенни култове. Елевсинските мистерии в Гърция се предполага, че е имало някаква гъбичка, която произвеждали зергоиди в напитката, която се е давала на преминалите ритуалите. Но там е много неясно какви точно са били ритуалите, защото са били много тайни. Делфийския оракул е давал предсказания
буквално седнал върху цепнатина, от която изпод земята излиза етилен. Тоест той е бил надишан, така да се Яко каже. надрусан направо. Да, той е бил оракулът, не, той е бил жена винаги, но винаги е бил под въздействие, когато е давала тези мъгляви отговори. Тоест, това е класическа древност. Там, преди някакви 2500 години, т.е. ние все още имаме свидетелство, че такива неща има. Но с това, когато християнство става въобще, в момента, в който се появи официална религия, държавна религия, там с полиция, която да бие неправилно вярващите, естествено всичко се вкарва в един канал, от който всякакви такива индивидуално търсене на общуване с боговете се изхвърля като опасна ерес. То като цяло е много непознато и неразбрано. И затова е много страшно. Проблема е, че всеки сам може. Аха, да, това е фактор със сигурност. Ти сам общуваш с Божественото и не ти трябва църквата. Да. Много кофти остават без работа. Смятате ли наистина, че е свързано с Божественото? Не знам. Зависи какво е Божественото. Как го дефинираме. Защото нали, сега така го казахме. Както и да го дефинираме, то е свързано с усещането за божествено. Не винаги, разбира се, но понякога. Или търсенето на усещането за божественото. Да. По-скоро. Защото не винаги достигаш до него. Във всеки случай го има това нещо, при което хората са използвали тези дроги, които имат в момента, като са ги осмислили по съответния начин. Мога да дам кървавия пример. Младите спартанци, така се каже, за да ги приемат за мъже, войни и така нататък, е трябвало да изтърпят мъчения. Там като индианците, като чукчите и всякакви такива воинствени народи. Тоест, трябва там да ги бият с камшици, да ги будат и така нататък. Всичко това става в храма на съответната богиня, която е покровителка на маковото растение. И им дава опиум. Да, ние ще те мъчим, но богинята е взела мерки и подопойка. Тоест, от една страна имаме един такъв варварски военен обичай, нали, за кървава инициация на младежите, а от друга страна не се безпокой, боговете все пак са направили нещо, за да може по-лесно да го минем. Тоест нещата са много, много объркани. Много интересно много преплетени едно в друго. Да, те като цяло всичките шамански и такъв тип култури обвързват самия опият, самия психоделик с божественото. Т.е. ти го получаваш като награда, че си заслужил Бог. Все едно да видиш божеството. Не. Или той те пази все едно. Във всички случаи това е някакъв дар от боговете. Самия опият. Самата дрога, която предизвиква някакви ефекти, тя е спусната отгоре. То дали да погледнем всяка една от религиите, нали, Бог е създал света, щом ги е създал на земята, те са Божие створение. Mm-hmm. Така или иначе? Да, и е научил хората за какво се използва и така нататък. Примерно, спартанците там при Термопилите, когато последните 300 герои така. Да, спокойно, може да кажем, с огромна вероятност, че те са били надрусани. Но те не са го приемали като надрусване. Те са го приемали, боговете. Тук са ни дали опиум с мед за преди битка, за да може да не изпитваме страх, болка, страх и болка и свършим работата. Много интересно как перспективата... Защото он е надрусания оракул в Делфи е казал или царя на Спарта ще умре с спартанците, или Спарта ще умре. Така че мисията е била, ние трябва да умрем тук, за да остане Спарта.
Значи, може да кажеш тълпа надрусани диваци, може да кажеш хора, които просто приемат това, което боговете са им спуснали като заповед. Виж, стойте тук и ще се биете до смърт, но подопойка. Ето, боговете не са толкова лоши към вас. Заповедта е много гадна, но сме осигурили някакво средство по-лесно да преживеете последните си часове. Перспективата. Колко е интересно. Да. Това се връща към това, което вие цитирахте по-рано, нали? Другата не може да направи с вас повече, отколкото вие очаквате от нея. Това го бяхте казали миналия епизод. Да. И е много интересно. Перспективата, очакването, което имаш от нея, е изключително много свързано с това, което всъщност ще се случи от ефекта й. Да. Хората просто винаги, когато говорим за някакво друго общество, трябва да имаме предвид самото общество. Да, културата му, дрогата как е вкарана в него като очакване. Тя според това общество има някакви функции. Никой спартанец не би му хрумнало да тръгне да друса опиум просто така. Той има функции. Ти трябва да умреш като воин, там и за да имаш правото на това, трябва да те измъчват. Добре, дами, ако се върнем сега малко на съвременното общество, нашето общество, в момента кои са ако има нещо актуално, което може да споделите в България, нещо, което се случва свързано с наркотиците? Има ли нещо... Адски много синтетики започнаха да влизат, което е... Синтетики, примерно, има много които се въртят като ефекти около канабиса, но са много далечни като химическа структура, т.е. въздействат върху същите структури в мозъка, но не са добре познатите естествени канабиноиди, там THC и така нататък, които си ги знаем. Това са вещества, които са практически неизучени от към странични ефекти. И влизат Има в България такива? Има вейпове, има напръскана някаква трева слаба с нещо такова. Вейповете дори? Има и вейпове с такова се правят. Сега, Едно... поне на времето са ми Едно от нещата, които най-много хора искаха да ви попитам, беше свързано точно с съвременните дроги, които обикалят в момента около тинейджерите. Искаха да разберат какви са ефектите на тинейджерите, едва ли не как да си предпазят децата от такъв тип дроги, за каквито визирате даже, защото, примерно, много често срещано вече млади хора с електронни цигари, с вейпове и така нататък. И то сякаш е още по-страшно от старите цигари, които поне си знаехме точно какво им правят. Да. А сега вече взимат някакви други неща, дето съвсем няма представа какви синтетични глупости се случват в тях. Проблема е, че проблема първо е в самия... Тук има няколко проблема. Единият е, че не знаеш какво е сложено вътре. Второто е течността пълнител, нали? То е някакъв разредител има вътре. Някаква течност, която се изпарява. Което се разлага от високата температура. Постепенно. Тоест, ти ако направиш тест за безопасност на току-що взет вейп, той ще покаже добри резултати. Вътре няма да има нищо опасно в дима и така нататък. Но след 100-200 натискания, особено ако е някакъв, както обикновено най-ефтиния китайски вейп са купили в България, с 100%, се получават някакви ужаси просто. Тоест, оказва се, че дима е много по-вреден от тютюнева цигара или марихуана цигара от дима. И това говориме за от тези вейпове? Да. А знаем ли защо? Просто са калпаво направени. И тези химикали... Направени са ефтино. Да. За да може като го вземеш и го пробваш, първия път е добре. И постепенно започват все повече гадости да излизат отвътре. Има няколко случая, такива докладвани в медицината на хора, които са стигали до болница, до там тежки поражения на белия дроб. Нали? Има хора, които са свръхчувствителни към едни или други компоненти.
И затова на мен ми направи впечатление. Вейпове са появили доста отдавна. Те са много удобни, малки, но примерно, където имате приемане на канабис чрез пушене в медицината, примерно в Израел, в болниците, където има програма за медицинска марихуана, там им дават не да пушат цигара и не вейп. Там в болницата, в мазето си има един специален изпарител, който загрява самия растителен материал, цвета на канабиса при определена температура. Едно вентилаторче надува едно балонче и балончето с дима го занасят на пациента. Аха, и той го... Тоест, но това е такова устройство, с което не можеш да си ходиш по улицата. Тоест, когато е необходим бърз ефект чрез вдишване, да, пак се произвежда дим, но се произвежда по съвсем друг начин. При контролирани условия там се настройват точно От специалисти плюс температурите, колко бързо да се нагрява и така нататък. И аз съм пробвал дима от такъв балон. Той е абсолютно по никакъв начин не дразни. Там може да си колкото искаш тежко болен, почти нищо не усещаш като го вдишваш. А вейповете са направени просто за да са удобни. И да правят много пари. И да правят много пари и да са ефтини за производство. И там се появява, нали, че дори тежки метали в дима имат, което човек започва да си задава от какви буклуци е правен реотана вътре, след като имаш толкова много тежки метали в дима. Защото течността, като почне да се окислява, сега от химическа гледна точка започва да хелатира тежките метали, те от реотана отиват в нея, при изпарението някакви частици минават в дима и в крайна сметка тютюневия дим, който беше проблем с тежките метали, защото тютюна изисква много сериозно туране и няма как да ги избегнеш напълно, попадат заедно с торовете, изведнъж се оказа, че в дима от вейповете има в пъти повече тежки метали. А уж беше чисто. Идеята на вейпа беше да е чисто. Да. Да те предпази от дима. И т.е. какви са, знаем ли, защото много тинейджери и много млади пушат много вейпове. Какви са ефектите от вейповете върху техните организми? От тия неща? Зависи. Има хора с по-здрав бял дроб, има хора, които имат някаква чувствителност към някои от компонентите на дима. Тоест основно ефекта е върху белия дроб. Да. Но до състояние човек да влезе в болницата и се чуят как да го спасяват. Ние миналия път с вас обсъдихме много надълбоко темата с райския газ и каква мания беше станала, защото мисля, че сега не е чак толкова лудо положението от преди една година, година и половина, когато с вас го говорихме. Да. Тогава беше много зле, аз си спомням и по дискотеките какво беше и хората бяха много потресени от това, което обсъждахме с вас, точно за манията с райския газ, а сега сякаш седи манията обаче с вейповете. Тя не е замряла изобщо. Да, повтарям, имаме два проблема. Един е самия вейп, независимо какво се сложил вътре. Дали има психоактивно вещество или не. Да. И второто е, че се слагат психоактивни вещества, които ние не знаем ефектите им. Освен, че те замайва като трева, примерно, ама то не е трева. То има съвсем други странични ефекти. С това, ако взем класическите канаби, THC или дори HHC, който го забраниха преди година и нещо, в тях има предпазител. Те като се свържат с канабиноидния рецептор в мозъка, никога не могат да го активират до края, а само до някъде. До 70%, да речем. Аха, независимо от количеството? Да. Аха. Тоест има предпазител. Аха. Имат при новите го няма това предпазител. При синтетиките. Те имат съвсем друга химична структура, иначе се свързват с рецептора и газ до дупка. Тоест ние изобщо до сега човечеството хиляди години от как пуши трева не се е сблъсквало с такъв проблем. А в момента има синтетики, които го правят това. Много интересно как ето такива неща, които споменавате сега,
унищожават и мнението на хората за неща като просто обикновената марихуана. Защото, нали, те чуват такива истории с това, което споменавате и живяли са го чрез децата им, които им е станало нещо заради подобна субстанция и смятат, че тревата е смърт. Те хората трева повтарям, от хиляди години пушат трева и не са го имали това проблем. Да. Но съвременното общество, особено в България, има голяма стигма около такъв тип неща. В българското общество... Ама тук се е произвеждал коноп, тук е имало много... Естествено, пушило се. Пушил се много и е било абсолютно легално. Много... На региони. То е ясно. То не е имало на... Не, покрай морето, в Родопите, северо-западна България. И там прекрасно са знаели, че това е за тъкани, а това е за лекарство или за удоволствие. Както и примерно в Самоковско са знаели, че това е на нивата за тъкани, но ако близък ти умре и ти е много тъжно, ще отидеш и си накъсаш цвят от онова, дето расте до ръката. Хората си го знаели. Едно време не е имало лекарства и аптеки, нали? Хората са знаели какво расте около тях. Тая билка е да си намажеш нея раната за здраве. Това е като не можеш да заспиш. Има дори средновековни лекарства с коноп. Български там. Коноп, масло, екстракт, както сега се прави маслен, абсолютно по същия начин. Против безсъние, депресия и така нататък. Да, това е много интересно. Те хората сега изключително много ги е страх от всички лекарства. Нали, постоянно говорят, че някои лекарства може да ти влияят много зле, че не знаеш какво слагат в тия хапчета и така нататък. И се връщат към търсят така наречената алтернативна медицина за някакви неща, нали? Някакви билки, да не използват хапчета и така нататък, ама пак седат далече от зоната с това, което споменахте, дето прабаба им на село е ползвала до реката цветето, което всъщност си е помагало при еди каква си ситуация. Не знам дали е заради стигмата, че ако нещо е наркотик е смърт или е нещо различно. Не знам, той с лекарствата става много сложно, защото при всичките сложности на това да се допусне на лекарство за употреба, се случват и простоти се случват. Тоест, прониква някакво лекарство, което, да речем, аз имах проблем преди няколко години, много тежък, с лекарство, което ми бяха предписали. Да, няколко процента от хората реагират много зле на него, но никой не ти го казва. Това е проблема. Не това, че 90% от хората нямат проблем. Да. Но има, да речем, 10%, които имат сериозни проблеми и 1%, които имат фатални проблеми. Има хора умрели. Просто различни варианти на един и същ ген имат. Това, за което си говорихме. Природата е длъжна да поддържа разнообразие. Затова няма двама еднакви хора. Да. И проблема с лекарствата не е толкова, че това лекарство е добро или лошо. За теб добро ли е или е лошо? За теб добро или лошо. Защото хората са различни. И както е безпредметно да обсъждаме добър или е лош холестерола за кого, за чукчета или за ескимоса, то е безусловно добър. Те си имат мутация за тази работа. Те могат да им дадеш буркан с холестерол и те ще го издадат с лъжичка и ще кажат мерси. И като им измериш кръвния холестерол, той след половин час е в нормата. За кого? Хората са различни. И ние сме различни, въпреки че всички сме българи, умешани сме помежду си, но пак сред нас има различни варианти. Добре, а възрастово при по-младите, да кажем, при тинейджерите и при нас, някакви такива вещества, като LSD, амфети, всякакви други, кокаин, влияят ли по различен начин на подрастващите? Да. И на... Да. Какви са... Значи давам пример. Да. Много просто. Канабиса въздейства върху канабиноидните рецептори в мозъка. Така. Това го казахте и тебе, да? Бебето се ражда с много канабиноидни рецептори. Бебе? Да. В пъти повече от нас.
След това спадат рязко до в пъти по-малко от нас и после през тинейджърските години започват да се качват до нормата за възрастен човек. Тоест през цялото време от раждането на човек, а и от преди това, от развитието на плода, мозък се променя до към 18-20 годишна възраст. Непрекъснато се променя. Той расте. Както на човек му растат всякакви други неща, ръце, крака, уши, косми и така нататък, му расте и мозъка. Сега, той растеж означава, че невроните се делят и установяват някакви връзки помежду си. Като процес се управлява от невромедиаторите през всичките тия рецептори, за които си говорим. Там канабиноидни, допаминови, серотонинови, глутаматни и не знам си какво. Тоест рецепторите, върху които въздействат дрогите. Така, по идея тези рецептори са направени за така нормалното функциониране на мозъка без дрога. Когато мозъка е развит, когато човека е възрастен, мозъка му е вдървен. Вдървен? Да. Тоест там някакво особено развитие повече не се очертава. Тоест ти можеш да базикнеш рецепторите с някаква дрога. Да, получаваш някакво състояние, но след няколко часа излизаш от него и мозъкът ти е пак същия. Но да речем си на 12 или 15 години, когато мозъкът ти е в най-резките изменения. Тия изменения се управляват през същите рецептори. Тоест ти вкарваш някакъв фалшив сигнал отвън, който не само създава някакво психическо състояние, но и се намества в самия процес на развитие. В тежките случаи с алкохола нещата се виждат. Тоест там са толкова зле, че направо се виждат. Някой почне да пие от 10-12 годишна възраст, буквално може да му сканирате мозъка и да видите, че невроните просто не са се подредили както трябва. Там нещата са толкова тежки, че се виждат. Тоест алкохол има още по-тежка вреда на мозъчното развитие. Алкохол е класика. Първо го има много, второ наистина при него има много тежки ефекти. Но във всички случаи дрогите в тая възраст, те се намесват в процеса на развитието. И затова не е случайно, че абсолютно навсякъде по света границата на пълнолетие е някъде там. 18-20. 18-20 е плюс-минус, но след тая възраст смята, че ти си възрастен. Хората едно време изобщо не са знаели за развитието на мозъка и прочее. Те просто са гледали горе-долу как се държи човека. Нали? Но са го улучили. Тоест, след някаква възраст, проблемите, които могат да създават дрогите, са някакви. Преди нея допълнителен проблем е, че ти по неизвестно какъв начин си базикаш развитието на мозъка. И затова е цялата тая приказка за да спасим децата, защото истината е, че огромната част от хората, които употребяват наркотици, изобщо не са деца. И 99 на 100 от наркотиците се употребяват от възрастни хора. Но никого не му пука за тях. Те са си възрастни. Да, не, то в интерес на истината всеки човек има право на собствен избор, да прави каквото си иска. Да, нали, той е голям, може да се ожени, да тегли кредит, да се разори, да му вземе банката апартамент. Всичко има право. Да гласува не за когото трябва да се ожени, не за когото трябва. Не има право да си сипва живота. Да. Възрастен човек. Обаче, когато е при децата, вече е малко... Да, затова децата, аз като съм говорил на деца, съм казал, аз не мога да ви кажа не вземайте, защото викам, сега вие дали ще вземате или не зависи от това, какво ви приказвам. Просто ви казвам, че колкото по-късно започнете да си правите такива експерименти, толкова по-добре за вас.
Може би много добре го казват, защото нали, казват, забранения плод е най-привлекателен. Ако им кажете, не, никога не трябва да опитвате каквото и да е. Има едно такова основно правило в превенцията, което в България не работи, разбира се. И то е, че думата не трябва не трябва да има думата не. Да. Не трябва да има лозунги. Просто трябва да обясниш на децата, това е. Влияе върху мозъка, това е ситуацията. Радвайте се, че мозъците ви все още се развиват и ги оставете да се развият. После си трошете главите както искате. Защото знам от хора, които са работили в комуни и така нататък, има много тежки проблеми с хора, които са почнали пиене или хапчета там, диазепами и така нататък, като малки. Там 10, 12, 13 годишни. Там нещата са просто много тежки. Но той истината е, че в България е много... Не говоря за България. Сега това споменахте нещо. Защото аз за пиенето особено... всеки знае, че в България тинейджерите от много рани. С проблемно или никакво семейство, безпризорни, някакви такива. Това са най-тежките случаи там. Просто мозъка не се е развивал както трябва. Объркано му е. Плановете са разбъркани. А в България на кой наркотик има най-голям бум като цяло? Тук. Имаме ли някаква... Бум? Силно се каже. Нямаме някакъв сериозен в България проблем с даден наркотик. Както, например, с фентанил в Щатите, нали, казват, че е огромен проблем. Щатите е много специфична ситуацията. Там имате една опиятна епидемия, която започна преди 20 години от фармацевтична фирма, която плащаше на лекарите за да предписват опияти. Да, опиума. Оксиконтин и така нататък. Аз помня опиум, че... Не. Говоря за съвременни. Там ги съдиха милиарди, но пак лесно се измъкнаха тия хора. Направо за електрическия стол. Те създадоха огромно количество хора, зависими от опияти. В момента, в който се размъдя историята, се въведе строг контрол на опиятите в медицината и изведнъж се оказа, че имате милиони хора, които са с зависимост и къде могат да отидат, освен на улицата преди дилъра. Преди това са могли в аптеката, сега вече лекаря не им дава рецепт. Тоест имате опиятна епидемия, създадена от фармацевтична фирма. И в един момент всички тия хора се изплискват на улицата. И започват синтетични фентанили, защото са ефтини. Малък обем, те са много силни. Там карфентанил е 5000 пъти по-силен от морфина, хероина. 5000 пъти? Да, т.е. 1 кило е равно на 5 тона морфин. Тоест, вместо да влачиш един контейнер морски морфин, просто една тухла такава кило. Тя я прекараш през границата. Много по-ефективно е, нали? Направо ме разбивате с тия... Да, после трябва да го разредиш на дози, където идва първия проблем, защото разреждането на толкова силно нещо е проблем. Да случиш еднакво количество да има в различните дози и хората започват да мрат. Защото всъщност не могат да намалят дозата, а пият много силна доза. Да. Слава Богу, в България нямаме такива проблеми. За сега ги няма и за това всичките тия дандани, защото тия фентанили, примерно, те могат да се правят в Мексико, но прекурсорите идват от Индия и от Китай. Някой така, ние просто правим химически вещества, вие какво ще правите от тях, си е ваша работа. Но не е съвсем така, ето ние си, връщайки се към началото на разговор ни днеска за службите. Да. На времето, повече от 10 години, бях ровил в
Има такава специална база данни медицинска за научни публикации. Викам, видим тук, кой по света се е занимавал с търсене на нови по-силни синтетични фентанили. И попадам на цикъл статии от Шанхайската болница на Китайската народно-освободителна армия. Звучи много добре, нали? Предполагам, че тази Шанхайска болница е голяма колкото БАН в България, някакъв огромен изследователски център. 100%. Статиите бяха с много неразбираеми резюмета на английски, от които явно така написани, че да не можеш да разбереш какво точно са правили. Само на китайски. По никакъв начин през интернет не можеш да стигнеш до тия статии. Но това, от което разбрах, че по неизвестни причини Китайската народно-освободителна армия много се интересува от това как да прави много силни фентанилови производни. И това още преди 20 години. И с каква цел според вас? Не знам. С някаква цел. Някой им е давал пари, за да се занимават с това. Защото наука се прави, когато някой ти дава пари. Щом ти дава пари, значи той има някаква идея какво ще прави с тия резултати. Така че в момента, като се каже фентанил, става дума за една цяла група фентанили, в които там в молекулата има тук малко нещо променено, там малко нещо променено, защото класическият първия фентанил е много кратък. Той държи половин час. Сега, за да направиш улична дрога, да направиш поне 3-4 часа. 3-4 часа? Да, сега може човека по 10 пъти на ден да търчи, ако купува дрога. Ще потърси нещо, което да го държи няколко часа. Интересно ми е дали затова измислят айоласката. Защото, нали, DMT-то държи там колко от 15 до половин час. Да. Обаче айоласката е пак с DMT, обаче държи часове. Да. Много интересно. Ние миналия път я засегнахме. Тъй, че в България ние сме малко така периферия в сравнение с някакви такива фундаментални проблеми. Слава Богу. Поне това. Ако не друго, поне това. В момента се твърди, че употребата на кокаин по света се качва. Последния доклад на ООН гледах. Там качило се с 30% от предишната година. Това е много всъщност. Много е, но кокаина в момента е... Как да го кажа? Не са тези проблеми, които щатите ги имаха 80-те години, примерно, с кокаина, когато се пушеше крак кокаин в гетата и там имаше фантастична смъртност. И в Европа общо взето кокаин се смърка и то на купони, т.е. той употребата му някак се е нормализирала, да кажем. Т.е. вписва се в някакъв културен контекст и повечето хора нямат проблеми, което изобщо не означава, че няма проблеми. Нали, ние си говорихме. Там за човек, примерно, с един куп болести, който смърка кокаин, това е малко като не ми стигат болести, дай по-бързо да се убие с нещо. Има хора, които си отиват. Мен лекар ми е показвал срез на мозъка, за да ми покаже колко малък инсулт от кокаин може да убие. От кокаин? Беше някъде 4-5 мм кръвоизлив само в мозъка. Милиметра? Милиметра, да. 4-5 мм. Малко по-голямо от глава на кибрите на клечка. Вика, виждаш колко малко кръвоизливче. Просто вика на много лошо място в мозъка. Човек е бил намерен захлюпен на масата в чиният с кокаин. Вика си му нарязах мозъка, за да го намеря къде е, вика, за да го видя. От какво умря? Вика, такова маничко. Добре, Тоест, проблемът е, че ние огромната част от тия хора изобщо не ги виждаме. Там смъртта минава по всякакви други визирате тези, които... параметри, да. Хората, които имат проблеми с стимуланти, по принцип много трудно се хваща от какво са умрели. Ага.
Да, то се натрупват неща и много ви благодаря отново за това прекрасно гостуване. Аз ви Аз нося също. нова книжка. О, Да, и съм ви избрал автобиографията на... Тоест тя не е автобиография, всъщност, или беше биография, вече съм забравил, на Матю Маконахи. Обаче той има о, много готина философия и всички ми хвалят тази книга, аз още не съм я прочел и реших да ви подаря мерси. нея. Надявам се да ви Мерси. е така по-лятно четиво, развлекателно, но той има доста интересен живот и доста интересна философия, така че мисля, че ще ви е интересна книгата. Добре, мерси. И аз много благодаря и на всички ще се видим в следващия епизод.